началото ще чиститим на софиянци най-новата спортна придобивка след зала Арена Армеец и това е Арена Парламент. Лентата сряза Цвета Караянчева от ГЕРБ на днешния парламентарен контрол. Атака и ДПС са едно. ДПС и комунистите, които едно време сменяха имената, които събаряха църкви, сега ходят на първите редове в църквите да се молят и да искат индулгенция. Моля ви за ред залата. И сега затраете дъх, защото идва той. Поетът в категория Див Петел Волен Сидеров. Срещу такава бойна машина никоя жена, дори и в парламента, няма шанс. Абе само една, ама тя вече не е в парламента. Но да се върнем в Арена Парламент, където Цвета Караянчева си казваше молитвите на ум. Внимание! Процедура! Не една, а няколко продължителни процедури са нужни в случая. Така или иначе ГЕРБ и Атака отново се разминаха, а можеше да стане такъв хубав кютек. Жалко! Не мога да ги разберат тези депутати, господин Василев. Такива условия са им създадени. С кеф да се млатят, а те... Рашков, като ги гледам нашите, най-добре да си внесем депутати от Венецуела. Те поне знаят как да действат в парламента. Как ще ги стигнем венецуелците? Как? Съвсем логично, група студенти протестираха против този пореден лош ден за българската демокрация и решиха да напомнят, че има живот и извън парламента. У нас, както винаги, нещата се вършат половинчато. Нито боят бой, нито оставката оставка. Еми, какво да кажа се? Денят отблизо с Мира са поканили зоолог с костенурка. Моля камерите да покажат каква хищна муцуна има. Това е една костенурка от род Трионикс. Може ли да си извърти главата и да ме смачка? Абе, вярно, че костенурката е грозничка, но чак пък слон не е. Може ли да си извърти главата и да ме смачка? По-трудно, но е много силна. Имайте преди, че трябва доста усилия, за да я задържите. Да не би Триониксът да захапа Мира за пръстчето? Ами ако издава такива звуци, всеки би е захапал за пръстчето. Искам да ви кажа, че има сила като на мъж. Това обяснява сладострастните викове. Има сила като на мъж. Наистина е доста силно животно. И трябва да си нежна. И това прави доста. Денят отблизо с Мира имат не много нежна дама, а в денят отблизо с Мария имат не много галантен кавалер. Искам нещо да те питам, Мария. Познато ли ти е това чувство и тази реакция? Да! Двойно ох! Да! Мале страх. Хем ми прикова вниманието, хем ми изкара ангелите. Да! Мале страх. Да! Познато ми. Да! Златин успя да изплаши Мария, но не колкото костенурката успя да изплаши Мира. И именно в тази цияки. И характерното, че вместо черупка има кожа. Края интервюто свърши преждевременно. Тази арогантна костенурка повече никога няма да бъде поканена при Мира. Аз ти го гарантирам. Кожа. И да бъде натопена във вода. Да се избърши. Хубава работа. С гостите ли ще се бършим сега? Да се избърши. Шегувам се. Гостенката най-добре оцени шегата. Направо падна от смях. Мира така и не се сработи с костенурката, но Златин и Мария са в пълен синхрон. Да! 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 Надушил, че има етически проблем в Карлуково, репортер на телевизия Алфа веднага отива да вземе интервю. Добре, вие ли сте? Не, няма да давам репортери. А бихте ли ни казали къде дават репортери? Че на момчето му трябват малко. Не, надолу. Кой иска да говори? Нямам, не желая да давам репортери. А кой ще иска да говори? Се ще се намери някой, който дава репортери. И за това преминаваме към ромското гето в Петрич. Имаме оплакване, че вие циганите крадеме. Защо си инженерка? И перакорка да си, като ми няма що да да децата, като ми почерна децата, като няма що да да децата, като и крадам чантък.
Рачков, предлагам да разбием това сложно изречение на по-прости, ако това въобще е възможно. Имаме оплакване, че вие циганите крадеме. Да, това го разбрахме. Въпреки, че за миг се обърках кои са ние и кои сме те. Защо си инженерка? И перакорка да си... С помощта на Google преводач разбрахме, че И перакорка да си... перакорка е прокурорка. Защо си инженерка? И перакорка да си... Нема що да децата, ти крадам чантък. А останалата част, и да не я разбираме, ни се е случила поне веднъж в живота. Ти крадам чантък. А сега да разберем кое е разтревожило най-много тази Ромка. Колко пари ви дадоха на последните избори? Колко пари ви дадоха? Гласувай, Бучиш, за да ме 50 лева, накрая дадоха ти. Ей, Зуек, не вярвах, че някой може да измами Ром. Да бе, все едно не знаеш, че от политиците по-големи шмекери няма. Гласувай, Бучиш, за да ме 50 лева, накрая дадоха ти. И докато в Петрик се надяват на 50-тарка, в Гърмен искат просто вода. Лошо е. Скучно е без вода. Скучно я? Друго си е да пуснеш чешмата и цял ден да я гледаш как тече. Лошо е. Скучно е без вода. Ни ти трябва ни телевизор, ни цифровизация, ни кабел. Вода да имаме. Да фащаш нещо не можеш да се измиеш. А като не се измиеш пък, няма как да не хванеш нещо. Абе, омагьосан кръг. Най-важното, знаеш какво е в живота? Хигиената. Трябва да имаш тоалетната и водата. Ако пък имаш и тоалетна хартийка, мане, живота става песен. За тоалетна хартийка обаче трябва да има паре, а те роми не си продават гласа. Да ни дава 50 лева, ще ги ям за 5 минути. 50 лева за 5 минути. Толкова бързо не могат да ядат дори мароканските скакалци. Да ни дава 50 лева, ще ги ям за 5 минути. Ние сме от много бедни, не сме от малко. Да ми дава, да ми дава баре с 1000 дарки там. Добре, че се поправи. Може би защото и 1000 лева може ги излапа за 5 минути. Да ми дава баре с 1000 дарки там. 20, 25 хиляди, 30 тогава. Колко за колко? 50 лева не ми трябва живота. Ромите в Гърмен пожелаха вода и хилядарки, а братята в Сливен не желаят да им застрояват кварталната градинка. Не даваме мястото да се строи. Искаме това, което е зелено, хубаво, да си остане за нашите деца. Рачков, къде попаднахме, бе? Роми еколози. Злек, за тези роми могат да ни се виждат дори във Франция. Но нека чуем какво би казал мераклията за парцел. Да ще донеса лъвови змии, паркинг ще направя за змии. Паркинг за змии. Сигурно паркоместата им ще са зигзагообразни. Паркинг ще направя за змии и аз му викам, ти подиграваш ли се с мене? Точно така. Не вярвайте на празни приказки, защото в крайна сметка се получава ей това. Гласувай, Бучиш, за да ме 50 лева, накрая дадоха ти. Рачков, ще ти дам 50 лева. Не, благодаря, не искам. Не искам твърдо. Добре, бе, ако искаш, ти губиш. Не губя в случая. А сега да видим, скъпи приятели, едни хора, които никога не губят. Кога? Сега! За колекция! Ще ви разправят, те няма ли сме кворум, няма ли сме бълшинство. Айде бе, ето, взимам синя идея. С едно накисване, въобще не запирам даже. Какво вадя? Коалиция за България. После те на мен ще ми говорят, че сме нямали кворум, нямали сме бълшинство. Ето ни го бълшинството. И са така хубаво ще го проснем тук на простора, да се вей. Ето, взимам какъвто и цвят, каквато и идея да хвана. 2 пъти я запирам и съответно си вадя веднага бълшинството. Ето го бе, няма ли сме, ще ми говорят, те отвънка ще ми крещат. Освирипели, оставка, оставка. Каква оставка? Ето си ми го форума, тук си ни висва да се витрей хубавичко. Четвъртото място е за едно магическо растение с еротични свойства. Секса помага ли? Така! При секса? Да. Опа! Дойдохме си на темата за годжито на берито. Начало годжи бери се смята за естествената виагра, т.е. естествен афродизиак. И цял
господина да започне с една доза около 20 грама и след около 2 седмици да ни се обади. О, след 2 седмици направо да я отиде на гост. Чухте ли какво ви каза доктор Георгиева? Ало? Исках да го чуя този човек, но... Какво да се прави? Спокойно, ще го чуете след 2 седмици. Но какво ще прави Николай Колев до тогава, можем само да предполагаме. Годжи Бери. Третата позиция е за нагледното обяснение как криво-ляво да хванем цифров сигнал. Вертикално, а не хоризонтално. Мисля, че след тези указания ще има поне 15 обесени и 30-40 паднали от покрива. Хоризонтално и вертикално. Вертикално, а не хоризонтално. Това е. Абе, хоризонтално, вертикално, май ще е височинно. На второ място е трезвата позиция на Денди в студиото на VIP Brother. Денди, при теб въпросът е уискито или ракията? И бирата, и бирата. Явно Ники Кънчев получи тайна мисия от VIP Brother отрезви Денди. И господар на седмицата е благородно плелия си език на Башар Рахал. Кое ястие е кръстено на италианска кралица, явяваща се прабаба на Симеон Сакско-Курбоцки? На Симеон Сакско-Курбоцки. Сакско-Курбоцки. Добре, не можеш ли просто Симеон II, а не... Сакско-Курбоцки. Пак не го каза правилно. Сакско-Бургоцки. Сакско-Бургоцки! Първото ни ново предложение е за големия смях при старта на предаването На ръба по канал 3. До мен са моите колеги Цветан Фиков и Димитър Патарински. Добър вечер, уважаеми зрители. Намирате се на ръба. Здравейте и от мен, Димитър Патарински. Така че използвайте рубриката ни Стани репортер, която се намира на нашия сайт. Всичко това... Второто ни ново предложение е за господин Коритаров и неговото мнение за отмяната на лустрационните текстове в Закона за радиото и телевизията. Това решение е същото, каквото е решението за Закона за ДАНС, който беше направен за един конкретен човек, за да може да стане председател. Да разбирам, че вие не сте изкушен от подобна позиция. Аз не съм изкушен, защото аз се отвръщавам при мисълта да управлявам тапанари. От БНТ едно да почерпят, защото ако Георги Коритаров им беше станал шеф, щяха да четат Гогол и Хегел до откат. Знаете ли каква била разликата между Гогол и Хегел? Не я знаете. Аз се отвръщавам при мисълта да управлявам тапанари. Третото ни предложение е за новите страстни размисли на професор Вучков. Клисурова, образователната министърка. Тя говори на диалект. Идейте, кажете, оставите на някакъв такъв гагаузки. Освен това, назначава тая Мукадет. Кабит ли, набит ли беше. За заместник министъра Мукадет ми звучи като мучаш кадет, между прочим, но това между другото. А може ли да има въобще въпрос дали нашите икони Бойко, т.е. извинявай, Левски, нищо една грешка на езика, може ли Левски, Ботев, може би... И последното ни ново предложение за поредната порция вземане-даване с ромско участие. Добре, вие ли сте? Не, няма да давам репортери. Не желая да давам репортери. А кой ще иска да говори? Колко пари ви дадоха на последните избори? Колко пари ви дадоха? Гласувай, Бучиш, ще дадем 50 лева, накрая дадоха ти.